Наистина е у него. Аз преди всичко здравейте, аз сега ще правя портал към... Не знам как се прави портал към края. Побеждава съм дракона. Те много лесно. Не, много лесен. Трябва да учиш жития не свира, да служите фалшиви. Той се премаме, ще дойде там и ще го удрати. Чая бе, чиста купразе. Добре. Кой ми трябва още чист? Онова за свинските и трески? Хот-дог? Роуз. Успокой се, татко. Ако всички свински пържоли бяха идеални... Аз си меря в него. Проклятие! Чакай! Аз го направих на те. Нищо. Аз го направих на креативен. А по-късно тотално ще построя малки титани в готовност. Всеки уикенд бъди готов и се вписвай на сайта на Cartoon Network. Влезни на най-голямата и най-добрата игрална арена. Обедини си с приятелите си герои. 4 отдолу, 4 отгоре. 2 отгоре, аре, уихи. Уикенд секшен на сайта на Cartoon Network. Там те очакват забавления и приключения, както и най-добрите нови игри. Регистрирай се и играй. Айде да влезам на един майки. А сега рекламна пауза. Така. Отиди. Да, злато ти, да, злато. Играйте с новата Барби къща с звуки светлини. Срещу Звездни войни и новите Hot Wheels коли. Motherfuck. Можеш ли да победиш звездата на смъртта? Пази се! Вражески TIE Fighter е победители. Истинска превара в космоса. Изстреляй количката, за да унищожиш звездата на смъртта. Звездата на смъртта от Hot Wheels, коли космически кораби. Тънца в часа. Сухопътен, промени се. Военноморски, промени се. Военновъздушен, промени се. Телец превозни средства. Скривания за сгубяване. Дойде момента да се свържат с този внушителен самолетоносач. Всички в едно. Един конструктор с 28 комбинации. Много пожела умните деца. От каталога на Рая той с играчки изберете и до 20% отстъпка получете. Магазините на Рая той и на Рая той точно по... Акото и яко. Като мляко. Утре ще правя на лаптоп. Един час ще отнема. Не знам какво става. Това е поп-звездата Ари Хунтингтън от филма до Прес и Бонсърхай. Като приближиш ръка до нея, тя майко. Нищо не правя. Аре, бе. Той не скача. Добре. Okay.
мечтае за нови приятели, но няколко харесвания достигат. Белия мечтае за кулинарно съвършенство и спортни разходки с бременни дами. Гризли пък мечтае само за безплатни неща и боксови ръкавици. А заедно мечтаят да бъдат свободни. Вижте, ще го постигнат. Ние мечовците. Всеки делничен ден от 18:35. Само по Cartoon Network. Раница чизбургер. Аре, аз три съм сложил. Чакам го с нетърпение. Песента ми се сбъдна. Носиш ли нещо за мен днес? Момент, да видим какво имам тук. Поръчвал ли си филия хляб с печат? Не, Поръчвал ли си призовка за R.J. Финкъл? не е за мен. Аз съм Стивън. Да, Стивън. Ето го за Стивън Вселенски. Ха! Това ще ми помогне да спася света. Наистина, пише, че е от компания за чудатли чанти. Граната метиски перла не ме взимат на магическите приключения, защото не мога да използвам силите си. Звучи ми разумно. Мога да помагам по друг начин. С чудата чанта. Точно така. Знаеш ли как ще спасиш моя свят? Като попишеш тук. Бак ми се кара, когато забравя подписа. Това е ужасно. Граната метиски перла се... Дай смечко. Чакай, Стивън, какво е чудата чанта? Здравей, Стивън. Аметист, това не ти трябва. Няма да се побере в хладилника. Ами, остави на мен. Ето, видяхте ли хлебе? Може Айде, да бе. направим омлет или киш, или капълчи. Майко, ти по-дълго клипа, Защо? За да Fuck поставим you, бе. лунната богиня на върха на лунната морска кула преди полунощ. Без нея мястото ще се разпадне. О, Стивън, да беше видял кулата едно време. проклята съм, бе. Сега е изоставена, но можем да я спасим. Тази я. Супер, това е страхотно. Какво? Беба. Защото аз мога да ви я нося. Това. Реши. Хамбургер? Това е нова бюджетна раница с формата на чизбургер. Издадох се. Щях да я сложа утре и вие да кажете: ей, Стивън, много е готина. Но пък тази работа е супер важна. Да, затова оставих... Има един портал, бе. Аз съм къмък. Мана. Но имаш още много да учиш. Нека да дойде. Ще бъде образователно. Добре, може да я сложиш хамбургера. Две. Вижте само колко джобове има. Дори стирането е джоб. Мога да сложа много неща. Чакайте малко, ще взема още за малко. Ура! Аре сама към... Това ще го играт. Господин Мармарка! Добре. Слушай, че